Здравейте на всички. Искам бурни аплодисменти за Пламен и за организацията днес. Аз казвам Костадин Котски и днес искам да направим малък социален експеримент преди да започнем. Кои от вас имат биткоин от 2019-та насам? Мога да си дигнат ръката. Нап ме гледа мене. Не се притеснявайте. Добре. Малко ви е. Тези, които не са си купили, трябва да си купат. Днес ще говоря за инфлацията и защо тя ни убива. Както Пламен каза, най-ценното ни нещо е времето ни. Нищо повече. Къде си го влагаме, какво правим с него. Истината обаче, че нямаме добра измерителна единица за парите ни. Отляво виждате една линия, която съм сложил супер примерна линия. Патента за мерната единица на линиите е от 1864 година. Реално от тогава насам, даже да репортираме пешо от тогава и го питаме колко са 10 см, той ще извадя линията или там каквото измерва, колко е един фут, ще ни покаже. Истината обаче, че ако питаме пешо, какво ще ни купи 100 лева, въпреки че тогава 1864 гениално, няколко години по-късно са се появили, какво ще ни купат 100 лева, то няма да може да ни каже. Той ще ни каже различно нещо от това, което ние имаме предвид в момента. Истината, че нямаме добър измерител на нашите пари и нашето време. Дефиницията за инфлация, тя варира изключително много. И като човек, който учи икономика, може би над 15 години академично, мога да ви кажа, че спора до ден днес ще остава. Коя е правилната дефиниция за инфлация? Хайек от австрийската школа ни казва ясно и точно, че инфлацията е всъщност, когато има повече пари в обращение. И това е моята дефиниция. Това е дефиницията, в която аз също вярвам. Но Кейнс, който се учи най-много, има причина да се учи най-много, и това не е така историческа, как да кажа, случайност, е, че инфлацията е резултат на повдигащи се разходи или повдигащо се търсене. Истина, че това е резултата на инфлацията. Един говори за резултата, а другия говори за самото начало, откъде идва. Официалната инфлация в България от 2020 година след COVID е 32%. Това съм го фанал точно преди да дойда да сложа статистиката. Интересното обаче е, че ние си имаме за трети свят или за развиващи се държава. Истина, че в Америка инфлацията официалната не е много по-различна от в България. Около 25%. И какво искам да кажа тук с цялото нещо? Според вас инфлацията в България за последните 4 години 30% ли е? Аз мога да ви кажа, че моята лична инфлация, защото аз всеки ден си пиша всички разходи, всички приходи. И много добре знам къде се намирам в финансово състояние. Мога да ви кажа, че искате инфлация, според мен, моята лична инфлация, е между 50 и 80% според зависи какво консумирам. Така че тази инфлация, която гледаме, това официална статистика, не е чак толкова правилна. Да видим сега да сравним възвръщаемостите по различните активи, които ни нормални хора имат достъп да си купят. Имоти в София. Що казвам? София, защото съм от София. Не цяла България от София. Знам го това нещо. Горе-долу около 100 до 200%. Според зависи кой квартал, каква имотна сделка намерите, много голяма разлика има. Наистина, зависи от имот до имот. Но грубо казано, около 100%. Златото от 2019, това от 2019 хванато като информация, е около 75%. И то благодарение на последните няколко месеца. Нека бъдем абсолютно точни и искрени към хората, които защитават златото. Акции S&P, тук става по-интересно, 83%. Това е горе-долу. Обаче, ако извадим и NVIDIA, нали, което не е добре да вадим нещо или кое ще сложим, кое ще извадим, но само да го кажа, ако извадим NVIDIA, то процент няма да изглежда така в момента. И отиваме към биткоин. 700%. Какво по дяволите се случва тук? Не мога, но основно повечето хора, които ги питате за биткоин, ой, не спираха полицаи, питат ти с какво занимаваш. И аз не знам как да им отговоря, защото като им кажеш крипто, ти си престъпник. И нормално, като видиш 80%, 75%, 100%, 700%, нещо престъпно се случи тук. Истината, че това не е вярно.
причината биткоин да е толкова, да има така добра възвръщаемост, е изцяло от неговите свойства и качества. Напълно дигитален е. Няма друг такъв актив или валута, която да е напълно дигитална. Най-силната част, мое мнение, ясни монетарни правила. Никой не ги пипа. Кода е закон. Имаме ограниченост. Знаеме колко е, 21 милиона, която ще бъде достигната след, не знам, 100 години плюс. На всеки 210 000 блока имаме халвинг на инфлацията. Не на печалбите на миньорите. Инфлацията. Искам да се замислите, някой от във вашия живот човек, или българско правителство, или американско правителство, или каже, е, това са правилата на играта, нали? Играй по тях. Аз виждам как постоянно те сменят. Инфлацията е 0,85 в момента в биткоин мрежата. 0,85. Което е по-малко от инфлацията на златото. Това за първи път се случва. Ние нямаме толкова твърд актив в нашото... Поне в моя живот сигурно се е случило. Освен ако, нали, поне тук виждам баща ми в ъгъла на залата. Той е голям имотаджия. С него обичам да се базикам. Освен центъра на София, ако фанаме някакъв тесен, нали, квартал, това е, нали, ясно ограниченост. Той има 1 километър. Ние няма повече. Нали, центъра на София не е много като площ. Или Манхатън. Но не мога да го хванеме на гърба и да отидем, когато има война, да го хванеме имота и го занесеме някъде другаде. Технологично решение за преводи. Това тук е изключително важно, защото имаме истински суверенитет, ако сме в биткоин. Никой не може да ни спре. Аз дам пари на Иван или на Пламен да ги подкрепа за някаква инициатива, която те правят. Примерно казвам. И другото, което е изключително важно, за да бъде променено нещо в биткоин, не решава Кристалина, Бойко, Лагард или хората, които са за тях. Решава обществеността от програмисти, която те трябва да имат съгласие за тази промяна. И истината е, че тези хора, те са там отново от началото, от самото начало, и те нямат монетарната инициатива да разрушават нещо. Та да се върна към инфлацията. Тя ни убива, защото ни краде от парите всеки един ден и ни краде от нашата жизнена сила, умения, които не виждаме как се случват, не го решаваме ние, то просто се случва. И някой академик, като Кейнс, ни каза, еми то има криза, трябва да помогнем, нали? Добре са нещата, трябва да се помага. Истината е, че трябва да избираме най-твърдите активи, които да ни защитават нас и нашите умения и усилия и нашите близки хора. Защото времето върви, както виждате, има различни възвръщаемости, но биткоин е най-твърдата валута и най-твърдият актив, който имаме към момента, с най-ясните правила. Благодаря ви.